Ето и последното, седмо писмо до теб. Писмо от Барселона. Много исках да отида там с теб, да вървя по улиците с усмивката ти, да откривам за всеки ъгъл, че те обичам. Исках да споделя с теб красотата на Барселона, да седим на пейките в парка Гюел прегърнати, да пием сангрия всяка вечер на пристанището. Много го исках, но не стана така. Отидох в Барселона сам и бях ограбен. Отидох тъжен в един дъждовен ден в Гюел. Искам да си идат бързо онези дни, в които бях зарязан на езерото с лодките, когато любовта ти свърши на първия светофар. Искам да си идат седмиците и месеците, когато вече гледах към вратата дали ще се отвори и дали кучето ще изтича да те посрещне. Бяха хубави онези дни, не го отричам. Дните на любов и дните с болката по теб, защото те обичах и след езерото с лодките. Сега седя сам на площадката Луния и гледам право в есенното испанско слънце, но знам, че няма да дойдеш с линия L3 на метрото. Джипчиите ми взеха портфейла, а ти любовта. Без парите мога да преживея няколко дни в Барселона, но без любовта ти не знаех как ще се справя. Как много исках да отида там с теб, но ти не пожела да си до мене. А Барселона превърна любовта в спомени. Седях онзи ден самотен на площадката Луния и се опитвах да забравя как се диша. После слов. Обичам те, но повече няма да ти пиша.